Леле. Бохавица се бори с гравитацията. И сега, дами и господа, на вашето внимание е наша мандура, която се опитва да се пребори с вълнението. Оп! Още малко! Оп! А така! Не смей се така, бе! Ни шесте фрикасе. И момчето ме попита какво ще ядем. Аз му казах мушмолината рекия с сладко от коприва. Оп! Почти успя, мой приятелю. Давай! Не му е лесно на момчета. Голяма борба да става. Голяма борба тигава. Борбата прави раната. Чудя си, ба! Това е. Една цивилка се опитва да опипа почвата. Оле, какво му стана, вика? Така, ето цивилката се нарежда. Ей, вандал! Бегай, бе, вандал! Гледай се, бе! Гледам, всичките гледаме. Цяла България те ме гледа. Айде, бе, ама инат е човек. Решил си нещо, ще го направи. Оп! Браво, симпатяга! И България търси талант, печели цивилката Николай Бойчинов. Ето го. Наша мандура срещу нас. Еволата сила си, моето момче. Браво! Еволата, сечи се. Може да се подпре някъде. Сега гравитацията как е? Оп. Ай, стига толкова. Дами и господа, това беше пряко предаване на Цветелина Цветкова.